Знаеш ли, че Бог те обича? Да, Той те обича и то страшно много. Това е първата от 4 точки, които обобщават посланието на цялата Библия. На първо място тя показва, че Бог те обича изключително много. За Него ти си важен. Любовта Му към теб е не само неограничена, но и напълно безусловна. Той никога не е преставал да те обича. Няма как сам да заслужиш любовта Му. Той те обича повече от всичко и те приема такъв какъвто си, въпреки твоите слабости, грешки и недостатъци. Може би си мислиш, че в живота нямаш успех и не вярваш, че е възможно някой да те обича изобщо. Може би си мислиш това и защото знаеш много добре нещата, които си правил досега. И аз съм правил. Заради това обаче Бог никога няма да престане да те обича или пък да започне да те обича по-малко. Защо? Много просто. Защото Той самият е любов. Както пише в Библията, в първото послание на апостол Йоан, Бог е любов. Аз самият имам баща и Той ме обича с цялото си сърце. Не защото съм направил нещо, кой знае колко особено за Него. Даже напротив, бил съм много непослушен. Но истината е, че аз съм Негово дете и Той ме обича просто за това. Обича ме дори когато правя грешки и не постъпвам правилно. Защото съм Негов син. След като един земен баща, който е човек със слабости и грешки, може да обича децата си толкова силно, то колко повече Бог, нашият небесен баща, трябва да обича своите деца. Нас, хората, които е сътворил. Бог желае да приемеш любовта Му и да не останеш безразличен към нея. Той желае да има взаимоотношения с теб и да ти подари живот, изпълнен със смисъл. Това е Неговият голям копнеж. В Библията, в книгата на Псалмите пише: „Ще ми изявиш пътя на живота. Пред Твоето присъствие е пълнота от радост. Отдясно на Теб винаги веселие.“ Защо тогава животът ни е изпълнен с толкова проблеми? Вина и недоразумения. Защо тогава не усещаме Божията любов? Щом ни обича толкова много, защо понякога ни се струва, сякаш Той изобщо не съществува или пък е твърде далеч? Защо?